Начинка станах представител после ми писахи в Фейсбук, после даде лекция, после поправих дадох количество, отидохме до Kaufland, взех някъде към част на два, различни съдържания, разходихме се, после излязохме, нали, чакахме да възпределяме. Обаче вкъщи бяхме към разка газа също и ние като тези идиотски медиците го чакаме да се спре. Тръгнахме да бягаме и точно за 30 секунди станахме 10 мокри. И аз бях още в центъра и имам сам валя, няма свърши който да си. И виждам, нали, започваме да караме да спре, нали, един да седя там, да започваме да караме да се бързо, нали. И аз ме тук да гледа някъде. И аз няма. И тръгнах да вървя пеша, обаче търма посреща на там, преди мене. И ми каза, че нали, можем да му останем самата такова, че има съжено там или нещо такова. И ме закара вкъщи. И после дойдох, сега ме готи. Нали, сега ме готи. И това. И това сега ще го пускам на бомбера. И това е